Здравейте, приятели! Много хора ни обръщат внимание на факта, че страдат от запек, т.е. имат нередовно изхождане. Дори не се замислят върху този въпрос, а обикновено всички, които идват при мен, първото, почти в началото, един от първите ми въпроси е да попитам, а как е стомаха, как е перисталтиката, как е изхождането? Нормалното изхождане на човек по учебник е 2-3 пъти дневно. Или след всяко хранене в рамките на 40 минути до 2 часа човек трябва да се изходи. В противен случай казваме, че има констипация. Днешният начин на живот, храните с които се храним и въобще условията в които живеем, приемаме за нормално едно изхождане, но нека поне едно да има и то да е сутрин след ставане от сън. Ако вие страдате от констипация, обърнете внимание на това. Сутрин след ставане от сън, на гладно, в рамките на 3 часа, изяжте по един банан, общо 3 банана, през 1 час. След това, накиснете вечерта 5-6 сини сливи във вода, а сутринта изяжте сливите. Трето, след всяко хранене е добре да изяждате една ябълка или една круша. Обърнете внимание, това са единствените плодове, особено ябълката, които е позволено да се ядат след хранене и действат добре на перисталтиката. Следващата препоръка. Накиснете от вечерта по една супена лъжица ленено семе и сусан в 800 мл. Вода. Нека престои през нощта, а сутринта, когато станете, изпиете на гладно течността, т.е. водата. Малко блудкава е, но все пак е приятна за пиене. Следващата препоръка. Можете да изпечете 2-3 ябълки вечерта и да ги консумирате вместо вечеря. Или пък да изпечете една ябълка, залята с карамел. Когато изтине, изящие също ще има много добър ефект за перисталтиката. Това с ябълките е много полезна препоръка и за децата. Ако вие направите едно, две или съчетаете всичко това, което ви казах, аз считам, че резултатът ще бъде много добър. Ако не постигнете никакъв резултат, променете храненето или намерете причината. Много е основно да се потърси причината, защото за трайната констипация обикновено зад нея се крие някоя друга причина, която трябва да бъде отстранена. Ако съм била поне малко полезна или видеото ви е харесало, харесайте ме и вие, последвайте ме.